С едно от желанията на следващата ни героиня се е сбъднало това да стане популярна. Не знам дали сте чували за Атанаска от Павликени, но тя се превърна в Фейсбук сензация и потресе в същото време цяла България. Защо? Вижте в първото и телевизионно интервю. 20-годишната Атанаска Тушева от Павликени скандализира интернет потребителите с брутални записи. С помощта на няколко пластмасови бутилки от бира и на фона на олющени тапети, блондинката изсипа куп обиди към всички критици на любимия изпълнител Азис. Миличък, Азис се е доказал много преди теб и има много повече почитатели, отколкото теб. Виж какво, брат, аз съм алкохоличка. Пука ли ти? Какво той? Всеки се пи за проблемите, обаче ти да обиждаш Азис, изобщо нямаш никакво право. Първо, не си му на нищото. Много мразя, като видя някой коментар за него, на някоя негова песен или някой да го обиди. И направо много се паля. Мисля, че той не заслужава това нещо. Много му се възхищавам на таланта и че за мен е номер едно и че просто никой не е втори като него и никой не може да бъде като него. Ами искам да кажа на всички хора, които мразят Азис, че просто и на малкия му пръст не може да стъпите, бе, разбрахте ли? Гневът на Атанаска е насочен срещу хората, които твърдят, че не слушат чалга, а нощен вилнеят в поп-фолк клубовете, танцуват кючек и късат салфетки. Отварям една песен в музикален сайт и отдолу имаше грозни коментари, които бяха, че не харесват песента, че слушат друга музика, а аз слушам само поп-фолка. Тези хора твърдяха, че поп-фолка е мръсна циганска музика, а това не е така. Това са хора, които я слушат, обаче не искат да си го признаят. Пред другите казват, че не слушат, обаче слушат. Атанаска мечтае да стане танцорка в елитен клуб. Надява се популярността и да й донесе дългоочакваното предложение за работа. А най-голямата й мечта остава да се запознае лично със своя идол Азис. Васко, обичам та!